трудна задача. Той ще изпълни песен на Веселин Маринов. И усещам някакви слонове, някакви кучета в главата ми. Лятото ще се повтори. Внимавай! Не сбивай! Времето над нас расте. Днес човека говорят, но е също на различен език просто. Те сръце като такова висят. We start look and one another short of breath. Раз, два, не! Всички сме някакви изнервени. Как нещата се повтаря. Ой, го правим.